Коментираме темата за войната между Русия и Украина. България не е сред страните, през които е преминал камионът, за който Москва твърди, че е бил взривен на Кримския мост, свързващ анексираният през 2014 година полуостров с континентална Русия. Това се казва в официалното съобщение на пресслужбата на Министерския съвет. Каква беше целта на Путин с замесването на името на страната ни в този акт и ще има ли някакви последици? Ще коментираме сега с нашите гости, доцент Искрен Иванов, експерт по международна сигурност и управление на конфликтите, и Йордан Божилов, бивш заместник министър на отбраната, който ще включим онлайн. Добро утро и на двама ви, да кажем. Първо към господин Божилов. Каква беше според вас, господин Божилов, целта на Путин с замесването на името на България? Вече стана ясно, че този камион изобщо не е преминал през страната ни. Абсолютно тенденциозно е замесването на името на България. Аз слушах изказването на началника на следствения отдел. Той изрично заяви, че камионът е тръгнал от България, преминал е през няколко страни, за да се качи на мост и да се взриви там. Сега, категорично нито може да се докаже откъде точно е тръгнал този камион. Камионите върват из цяла Европа, по света, но много тенденциозно беше отбелязано името на България. И според мен това имаше основно две цели. Първо, да се развива тезата, че ето от натовска страна, от НАТО е тръгнал този камион, т.е. Русия воюва с НАТО, или по-скоро, съгласно руската теза, НАТО воюва с Русия. И другото нещо, това беше направено естествено и във вътрешен план. Аз следих вчера цял ден и руски медии. Тезата, че камионът е тръгнал от България, много се експлоатира отново с тази цел да се покаже на руското население, така и да се надъхва, че виждате ли, целият западен свят воюва с Русия. Добре, обаче защо толкова много се фокусират към България? Защото ето ние имаме обрана политика. Не сме изпратили официално оръжие на Украина, помагаме само с хуманитарна помощ. Имаме така балансираща функция между Русия и Украина, но все пак осъждаме действията на Русия. Това е най-лошата политика, която може да имаме на балансьор между Русия и Украина. Значи ние категорично трябва да имаме позиция, която ясно да осъжда агресията на Русия, защото това е агресия според международното право, и трябва да имаме политика на подкрепа на Украина. В противен случай ние не способстваме по никакъв начин за решаване на този конфликт. Това е едното нещо. Другото, защо България? Първо, България в така лицето на много руснаци се счита за по-близка страна, едва ли не. И ето, даже България и тя се включва в тази война директно. Това е наратива, който е изпратен към руските граждани. И другото нещо, естествено, Русия, съгласно доктрината си за воденето на новата война, която беше представена 2013 година още, цели да се разединят западните общества, да се създаде несигурност. И България от тази гледна точка е доста така добра почва именно за пропагандни войни на Русия, нашата несигурност вътрешна, разединението на обществото. Тоест всичко това се използва много ефективно от руската военна машина. Сега да включим и в разговора доцент Искрен Иванов. Доцент Иванов, според вас точно това ли е целта, което казва и господин Божилов, за пропаганда? Целта на тази пропаганда от Русия е да се състави един шарж, политически шарж в и лицето на международната общност и като цяло в рамките на този конфликт, че ето България е държава-терорист. И като държава-терорист тя е взривила един камион, което означава, че тя е заплаха за сигурността на Руската федерация. Ще кажа следното. Независимо колко обрана е нашата политика, независимо колко е балансирана нашата политика, ние не трябва да си правим илюзията, че в момента за Москва ние, като част от НАТО, сме враг. Ние сме неприятелска държава и целта на подобен тип информационни стрелички, или ако щете наречете го информационна война, е да злепостави България както в лицето на руското общество, което има око за това какво се случва тук у нас,
така и от друга страна да ни изкара държава терорист, която по някакъв начин пряко застрашава сигурността. Може ли това да е знак, че страната ни е цел и всъщност трябва да се внимава тук в България какво се говори по отношение на Русия? Страната ни е цел още от 2014 година, когато Русия влезе в Крим и тогава в България започна да се говори за така наречената хибридна война. Но това предизвикателство за нашата сигурност твърде дълго беше пренебрегвано и сега ние жънем плодовете от това пренебрегване, защото виждаме как една ядрена сила в лицето на Русия директно ни обвинява за това, че ние едва ли не сме извършили терористичен атентат и представляваме заплаха за нейната сигурност. Нещо, което е напълно безпочвено, което, пак казваме, един политически шарж, тъй като ДАНС не откри никакви доказателства за това, че този камион изобщо е бил на територията на България. Добре, доцент Иванов, можем ли тогава да говорим, че Русия сама е взривила този камион? Има такива хипотези много на брой, защото първо само едното платно от Кримския мост беше засегнато. Отделно се говори, че няма как камиона да има толкова много експлозиви, защото и основите на моста са срутени. Смятате ли, че Русия сама е направила това? Няма как да кажем това със сигурност, но имам основание да го смятам. Най-малкото, защото Кримският мост като локация, като разположение, дори като символична стойност, е доста важен за Русия стратегически, предвид факта, че това е вход към Крим. От една страна, от друга страна, той има сентиментална стойност за Русия. Той не е ли най-охраняваното съоръжение в света? Именно. Така че ако Русия не успяла, както се казва, да предотврати това нападение, напълно е възможно да смятаме, че тя има нещо общо с това взривяване. Но знаете ли, мисля, че няма да разберем така или иначе, защото просто това също е част от цялата тази кампания по дезинформация, която цели да покаже, че ето украинците извършват терористични актове с помощта на НАТО и в случая НАТО беше представено в този шарж чрез България. Сега и същия въпрос към господин Божилов. Дали всъщност Русия по някакъв начин е изценирала, така да кажем, или сама е взривила този камион? Дали Русия е взривила или не, по-важното според мен е, че взривяването се използва за ескалиране на войната. Взрива беше определен като тероризъм. Съответно, според руското ръководство, Русия има право да отговори на този акт на тероризъм. И при това положение ние виждаме какво стана. На практика този взрив се използва за обосноваване на удари по цивилни цели. Значи, видяхме, че вчера и онзи ден са удари изключително цивилни цели. Електроцентрали, топлоцентрали, жилищни сгради. Защо точно за мен такива цели такова Русия, господин Божилов? Първо да кажем, че това е абсолютно неприемливо по принципите на международното право и принципите за водене на война. Категорично се отхвърля правото на държавата да използва цивилни така съоръжения като цел. Но по-важното е според мен, че Русия иска да принуди Украина да капитулира. Защото идва зимния сезон, от тези удари страдат основно гражданите на Украина, основно гражданите в големите ключови градове, като Киев, Лвов, Харков и така нататък. За мен това е нали, основното, което цели сега Путин. По един или друг начин да принуди украинското ръководство да капитулира, като вижда какви поражения може да донесе Русия по цивилни цели включително. Това ли цели Русия, доцент Иванов, обратно към вас в студиото? Това ли е целта с тези важни инфраструктурни обекти? Разбира се, аз съм напълно съгласен с господин Божилов, че един такъв факт на насилие е недопустим. Тук обаче монетата има още една страна. И тя е, че чрез взривяването на този мост, чрез целият този шум, който се вдигна около него, цялата тази дезинформационна кампания, Русия ще спечели един много важен дивиденд от тук нататък. Какъв това е? И това е, че тя ще си присвои правото да действа по-свободно в Черноморския регион. От тук нататък Черноморския регион, особено България, става особено уязвима към информационни атаки.
И можем да кажем, че ако напрежението ескалира, твърде е възможно тук ние да се окажем, както се казва, на първата фронтова линия. И Путин вече обяви, че ще има суров отговор, ако терористичните атаки от страна на Украйна продължат. Този суров отговор може да дойде под формата на кибератаки в критичната инфраструктура на НАТО, включително тук в България, не че такива нямаше. Но факт е, че от тук нататък ние трябва да си дадем ясна сметка за това, че Русия ще разглежда България като държава терорист. И това го чухме и от руския президент, това го чухме от руски политици. Щом ние сме вече на прицела на Руската федерация, това означава, че ние не можем да очакваме балансирана, умерена политика от страна на Москва по отношение на България. Да, и ние изгонихме все пак 70 руски дипломати. Виждаме какво се случва и с посланника Митрофанова. Това може ли да ни изиграе много лоша шега в тази ситуация? То вече ни играе лоша шега. Нещо повече, аз доколкото разбрах буквално преди минути, руският посланник ще присъства на откриването на парламента, което, ако наистина е така, ако тази информация наистина е достоверна, това означава дипломатически скандал. Защото как е възможно така един посланник, чуж дипломатически представител, да присъства на откриването на законодателния орган на Република България при положение, че държавата, която той представлява, ни обвинява в тероризъм? Да, но той е записано, че тя може да присъства по принцип, по записаните документи. Да, въпросът е, че с тази кампания, с всички тези, целият този шум, който се вдигна около моста, просто се цели България да бъде злепоставена в очите на руското общество, защото все пак руското общество има отношение към България. Руснаците преди идваха тук на море, знаем какво беше отношението на руснаците към българите като цяло и този сантимент, който те имаха. Просто с тази и с това, което прави в момента руския президент, се цели всякакви такива сантименти и всякакъв такъв остатък от някакво положително отношение, положителни нагласи в руското общество да бъдат елиминирани. Сега отново към господин Божилов. Господин Божилов, руският външен министър Сергей Лавров заяви, че Москва е отворена за преговори с Запада, но все още не е получила сериозно предложение за такива преговори. Възможни ли са изобщо според вас? Зависи на каква база. Значи, преговори се водиха още края на миналата година до самото начало на войната. Спомняте си, и Макрон, и Олаф Шолц бяха много пъти на посещение в Русия, за да се избегне войната. Русия заявяваше, че няма да води и няма да напада Украина по никакъв начин. А какво стана? Най-голямият проблем е, че е загубено доверието на цивилизования свят в Русия. Дали Русия е готова да води преговори? И на каква база да бъдат водени преговорите? Според мен единствената база е изтегляне на Русия. Русия иска да завземе Украина, да свали правителството, да направи денацификация, отпича се правото въобще на Украина на съществуване като самостоятелна държава. Дали, това са неща, които са принципни. Но нека да се върна към предишния въпрос, защото той е важен изключително за нашата страна. Какви са рисковете? Докато България има последователна ясна политика на НАТОвска държава, докато ние участваме активно във всички мерки на НАТО, които противодействат всякакъв опит за атака срещу НАТОвска държава, ние сме обезопасени от гледна точка на конвенционални конфликти. Т.е. НАТО е нашата най-голяма гаранция за това България да не стане военна цел и да не влезе в война с Русия. Както и с други държави. НАТО не разглежда Русия само и единствено като плаха. Но всичко друго, което е описано в войната на ново поколение на Русия, аз споменах за тази теория на руското ръководство. Това са специални операции, това са заплахи, това е отравяне, това са заплахи с използване на ядрено оръжие, киберзаплахи, прикрити военни операции. Всичко това, естествено, представлява риск за нас, защото Русия води тази война срещу НАТО, Русия води тази война срещу демократичните държави с цел да ги разедини и да отслаби подкрепата за Украина. Финален въпрос към вас, господин Божилов. Може ли да се използва това ядрено оръжие? Сам казахте няколкото неща, които Русия може да използва. Вижте, много е дълъг и голям разговор за ядреното оръжие. Категорично ядрено оръжие
от типа стратегическо ядрено оръжие, аз изключвам, да бъде използвано. Много добре си спомняме по време на студената война. Това беше оръжието, което беше натрупано в запаси, които могат да унищожат цялата планета многократно. Не изключвам обаче възможности за използване на някакъв тип тактическо оръжие, което не е толкова замърсяващо, което не е с голяма, как да кажем, носителите не са с голяма далекобойност, но това може да се използва включително и с психологически ефект. По-скоро на този етап аз съм склонен да мисля, че Русия няма да прибегне до това нещо. Сега и финално и към вас, доцент Иванов, според вас ще се стигне ли до такива действия и ще се използва ли какъвто и да било вариант на ядрено оръжие? Аз също смятам, че няма как да говорим за употреба на стратегическо ядрено оръжие, поради простата причина, че това би довело до взаимно гарантирано унищожение и ядрена война. Но не изключвам употребата на тактическо ядрено оръжие, тъй като Русия има много такива оръжия и тя може да прибегне до използването му по много прост начин, примерно да кажем с наряд на бойното поле, защото такъв тип оръжия могат да бъдат използвани както с помощта на мобилни установки и така. Зависи, разбира се, какви ще бъдат механизмите, по които ще бъде направена ядрената стратегия, но в руските ядрени стратегии ясно е записано, че Русия си запазва правото да използва ядреното оръжие за офанзивни цели. Така че аз не изключвам такъв момент. Ако пък в крайна сметка руското ръководство прецени, че употребата на тактическо ядрено оръжие е прекалено рискована, тя спокойно може да инсценира авария в АЕЦ Запорожие, което само по себе си ще бъде така инцидент, който ще бъде 10 пъти по-разрушителен от Чернобил. Така че не изключвам тази възможност, най-малкото, защото тези ядрени заплахи не са блъв. Да, точно така. Доцент Иванов, благодаря ви много за този коментар на ситуацията и напрежението, което не стихва вече повече от 7 месеца между Русия и Украйна.